Джак подкаст. Спортът без маска. Джак подкаст се излъчва благодарение на българският спортен тотализатор. Дами и господа, здравейте на всички в епизод номер 3 на Джак подкаст. Аз се казвам Краси Москов. За мен е огромно удоволствие да споделя това аудиоприключение с майстора на спорта Генчо Генчев. Генчо, само да кажа, че по едно време бях кандидат майстор на спорта. Малко ме вдигаш в чин, както се казваше преди. Здраве, желаем, господин майор, ама аз съм старшина. Нищо. Ще си поговорим за по-интересното от последните 7 дни по отношение на спорта. Ще имаме и страхотни гости, за които ще стане дума малко по-късно. Ще имаме разкошен спомен, споделен от една футболна легенда, и накрая словесен пинг-понг с най-добрите ниска чачи на високо. Мирела Дамирева и Тихомир Иванов. Тоест, ще направим висок скок в подкаста. След това ще имаме един любимец, всеобщ любимец, Радостин Кишишев, който пък ще ни разкаже не един, не два, а три свои спомена в рубриката «Моят спомен». Ние сега спомени няма да разказваме, а започваме директно с спортният обзор на седмицата. Да започнем глобално или да започнем локално? Ние с теб сме малко по-глобални хора, така ли? Микро или макро, ме питаш? Да. Еми хайде макро. Макро, разбира се. Приключи първият от турнирите от големия шлем за тази година, Australian Open, и не можем да кажем, че сме кой най-колко изненадани от това, кои се окичиха с трофеите за пореден път. Новак Джокович за девети път на трона в Австралия. Той няма загубен финал в Мелбърн и вече има 18 титли от големия шлем, като чука на вратата на Роджер Федерер и Рафаел Надал. Дали още през тази година Джокович ще стигне до кота 20, където вече са Федерер и Надал, ще разберем. Ясно, че на Ролан Гарос няма как Надал да го допусне, но на Уимбълдън и на US Open защо пък не? Въпреки че от самото начало на турнира Джокович се оплакваше от проблеми с контузия в коремните мускули, често получаваше медицинска помощ, на финала той изглеждаше просто от някаква друга величина, друга вселена. На нула, без никакъв проблем, с изключение на първия сет, който беше малко по-драматичен, се наложи много убедително на Данил Медведев, за когото трябва да кажа, между другото, че направи много силен турнир. Според теб, Гена, игра ли го малко умрялата лисица с тези болки или наистина ги имаше и някак успя да се справи? Аз мисля, че той наистина имаше болки, но същевременно бил съм спортист, играл съм много пъти с различни контузии, болки и травми и знам, че когато адреналинът е висок, ти болка не усещаш. Много често се стискат зъби, така че може да преодолееш един матч, пък било то и финал на Australian Open. Според мен може, Краси. А според теб? Ами не знам. Вярвам, че Новак Джокович е искрен. Той е такъв странен човек. Повечето хора го боготворят. Има хора, които считат, че той не е достатъчно джентълмен за големия тенис. Така че предполагам, че малка част от феновете допускат той, да кажем, малко да е послугвал с тези болки. Изглеждаше искрен обаче в това, че наистина го боли. Имаше няколко много критични двубои. Накрая на финала обаче нищо не си личеше. Абсолютният господар на откритото първенство на Австралия отново е на своя трон. При дамите, между другото, въпросът е дали не се оформя и там един бъдещ, как да кажем, перманентен господар на това състезание, след като Наоми Осака за втори път спечели откритото първенство на Австралия. В целия турнир загуби само един сет, между другото. Това обаче се случи в много критичен момент, на осмина финала срещу любимата ми Гарбине Мугуруса. Наоми Осака трябваше да отразява два матчбола, накрая обаче след 4-6, 6-4, 7-5 продължи напред. И оттам нататък нямаше никакви проблеми. Трябва да кажем, между другото, че на финала, въпреки че разликата в класите между Осака и американката Дженифър Брейди беше много голяма. Това, че американка е на финал на откритото първенство на Австралия, и то американка, която не можем да определим сред най-рейтинговите в момента. Те имат тенисистка под номер 4 в момента в ранглистата. Освен това, в топ-10 вече отново всъщност е и Сирина Уилямс, но се появява едно ново поколение силни американски тенисистки и Дженифър Брейди, предполагам, че ще бъде наша основна тема и изобщо тема на всички, които обичат тениса и спорта за в бъдеще все по-често и по-често. Все пак Наоми Осака беше толкова убедителна на този турнир, пак казвам с изключение на матча с Мугуруса, че е много вероятно това, което женският тенис липсваше от много време насам. Да има човек, който да доминира, да има тенисистка, която да изглежда много по-добра от другите. Най-накрая сякаш се очертава една такава, която наистина може би в близко бъдеще ще направи това, което Сери направеше до момента. Наоми Осака и физически, и технически изглежда много силен тенисист, или тенисистка, ако предпочиташ, не знам на какво мнение си ти. Може би... Бабанка е, ячка.
След двата триумфа на откритото първенство на Съединените щати и двата триумфа на откритото първенство на Австралия, Наоми Осака дава заявка, че скоро ще имаме доминиращ състезател при дамите в тенис. Абсолютно те подкрепям в случая. Аз обаче не съм фен на тези хегемонии и разни хегемони. Някой грабва трона, примерно, както говорим за тенис, и властва там N брой години. Гена, във всеки спорт е така. Единственият фен на хегемонията е хегемонът. Да. Обаче сега имам два въпроса към теб. Наоми Осака трябва ли да печели винаги турнира в Осака и трябва ли тя да бъде хегемон в този турнир? И другото, което искам да попитам, твоите виждания относно ансамбъла, с който се пусна Серина Уилямс на Първенството на Австралия. Това е кипче. Ами, аз се опитвам да не си го спомням, че си го спомням. А иначе относно Наоми Осака, предпочитам да знам каква е връзката с Наоми Кембъл, отколкото с Осака. Интересни релации откри Краси Москов. И само за малко ставаме още на тенис игрището. И искам да кажа, че Григор Димитров направи скок с 4 места в ранглистата след откритото първенство на Австралия и в момента е 17-ти. Съвсем скоро може да атакува и 14-то място, тъй като само 55 точки го делят от това място. И за един, може би, нов Григор, негов последовател, Андриан Андреев, който постигна втората си победа на ниво ATP турнир. Той победи там един южноафриканец, който е 82-ри в световната ранглиста, а нашото момче е след 400-то място. И това е втората му победа над играч в топ 100. Интересното е, че Андриан получи wildcard за участие в този турнир в Сингапур, защото Григор Димитров отказа участие в турнира. Хайде да продължим с голямото на локално ниво. Сензационната, разкошната, драматичната победа на националния отбор на България по баскетбол над състава на Латвия като гост с една точка 66 на 65. Победа, с която България се класира на европейско първенство по баскетбол за пръв път от 10 години и до година мъжкият национален отбор на България, воден от Росен Барчовски, ще бъде сред елита на Европа. Този матч имаше драма, която може да бъде сравнена. Тази аналогия някои хора няма да ми я простят, но драма сравнима с тази с мача на България срещу Франция по футбол през 93-та година, защото... Искаш да кажеш, че Емо Костадинов е играл? Ами игра всъщност... Новия Емо Костадинов беше Павлин Иванов, който през последната четвъртата заключителната част от матча вкара три изключително драматични тройки. Между другото, България изоставаше с 13 точки в третата четвърт. Направи някакви чудеса до края на матча, но последната минута и половина от този двубой, ако случайно си е пропуснал, защото ти си зает човек, дори на повторение си заслужава човек да си я пусне. И това го препоръчвам на всички, които обичат баскетбол, обичат спорта. В последната минута и половина България, водейки с една точка, пропусна атака, при която беше длъжна да вкара, пропусна два наказателни удара, което изглежда немислимо в толкова драматичен момент. И въпреки това успява да спечели, защото латвийците с цялото им самочувствие, с цялата им класа, те не са пропускали европейско първенство по баскетбол 22 години, също си пропуснаха стрелбите, за да се случи немислимото. Знаеш ли кой беше най-полезният играч на България в този матч, който ни класира на европейско първенство? С 18 точки и 4 асистенции, това беше Ди Бост, и се връщаме на темата, трябва ли да има натурализирани играчи в националния отбор по баскетбол. Ако гледаме, ако съдим по този матч, май трябва. Трябва. Наистина, такива обаче, които имат отношение към страната, в която играят, а той го има. Защото някои от натурализираните играчи, които са преминавали през националните отбори, даже и не знаят къде играят. Той показва чудесно отношение към България, той показва страхотна игра за България. Знам, че е един от най-съвестните и в тренировките, и в мачовете. Ние се възхищаваме и се радваме на това, което той прави на игрището, и той наистина го заслужава. Трябва да кажем, че националният отбор на България игра по-голямата част от мача практически без център, защото двамата ни центрове много бързо натрупаха лични нарушения, но това не беше най-важното. Най-важното е, че България игра без голяма част от най-добрите си баскетболисти, в това число Гена, твоя любимец Александър Везенков, докато Латвия беше със своите лидери, играещите в Евролигата, играчите на Химки, Янис Тима и Дайрис Бертанс, който между другото не направи изобщо добър матч, даже беше пълен фигурант, но Тима беше много-много силен. И въпреки това, България е на европейско, а Латвия пропуска за пръв път от 22 години насам. Роланд Фрейманис от Латвия, един от ветераните в отбора, се изказа малко неподготвен след матча, може би е подразнил мнозина българи, казвайки: дойдоха българските фермери и ни изнесоха, пълна мизерия. Но аз искам да му кажа, за съжаление не сме фермери. Ние ядем гръцки домати и ядем свинско, което е абсолютно неясен происход. Предпочитам да бяхме фермери, но винаги толерирам спортистите, които са малко по-скъпи
по-скромни и с повече труд и с по-малко приказки стигат до европейско в сравнение с тези с големите претенции, които ще гледат европейското по телевизията. Той като не е фермер, ще си гледа европейското по телевизията. Излизаме ли от баскетболното игрище? Ами аз имам какво да кажа още. За да продължим на баскетболна тема, да кажа, че станаха ясни стартовите петиции за матча на звездите в Националната баскетболна асоциация, като този матч на звездите е в Атланта на 7 март. Ние вече казахме в предното издание на Jack Podcast, че Леброн Джеймс има най-много гласове на запад, а пък на изток Кевин Дюрант води. Да кажем какви са и пълните петиции. Съотборници на Леброн ще бъдат Стеф Къри, Кауай Ленард, Лука Дончич и Никола Йокич. За източната конференция до Дюрант ще стартират още Брадли Бил, Кайри Ирвинг, Джоел Ембиид и Янис Адетокумбо, но гена забележи. За Леброн това е 17-то участие в мача на звездите. Остава му само да изпревари Коби Брайант с 18 и Карим Абдул Джабар с 19, като тези на Леброн, между другото, са поредни. Той не е пропускал от 2004-2005 насам. И още нещо за мача на звездите. Ще кажа само кои са останали резерви в този мач на звездите. Това са Антони Дейвис, Пол Джордж, Джеймс Харден и Ръсъл Уестбрук. От тези изброените, ако има един на вид да го натурализираме за националния отбор на България, ген, аз съм с двете ръце за. Абсолютно, да си ни станат двама-трима и да си отидем на европейското. Да, да, аз съм сигурен, че много хора няма да са съгласни да имаме чак пък толкова много натурализирани чужденци в националния отбор. Било то баскетбол или някакъв друг спорт. Онзи ден Леброн Джеймс беше казал, че му омръзнало от разни покани, омръзнало да го канят по разни мачове и не иска да му развалят почивката и евентуално може и да не отиде, но ние се надяваме той да отиде да играе на мача на звездите. След баскетболното игрище, ние към кое игрище поемаме краси? Нещо с художествена гимнастика имаш ли? Малко естетика. Естетика малко да има. Да прибавим малко златни момичета за разкош към днешният ни подкаст. Не може само не златни момчета, като мен и теб да говорят. И само да те попитам, аз и ти, в коя дисциплина на спортната гимнастика мислиш, че имаме бъдеще? Ами, я не знам дали е възпитано да го кажа, Гена, но може би кафява лента. Ти си с кафява лента, аз съм с обръч, защото моята дисциплина е да вляза в обръч преди лятото да отидем на море. Някъде лятото българите се сещаме, че вече не ни стават дрехите, че не може да се съберем в тях и този обръч ще служи като мерило. Можеш ли да влезеш в обръч, айде малко по-малък, значи ще бъдеш звезда на плажа. И ето сега навлизаме в същината. Боряна Калейн спечели златен, сребърен и два бронзови медала на финалите на отделните уреди на турнира в Москва. Когато бяхме в онези по-свирепите локдауни, се говореше за турнири, онлайн турнири по художествена гимнастика, но ние само изчакахме да ни пуснат да пътуваме и ги започнахме. Ме говоря за художествената гимнастика с победите, с медалите и с призовите места. Другата добра новина е, че освен Боряна Калейн и ансамбъла Девойки спечели три сребърни медала на любимата ти дисциплина, ти обичаш една лента, те спечелиха сребърен медал на 5 ленти, както и на 5 топки. Излизаме от залата за художествена гимнастика. Съвсем скоро обещаваме да поканим някой от гимнастичките или някой от тяхните треньорки за основен гост в подкаста. Съгласен ли си? Кой съм аз, за да не бъда съгласен? Само да не е по телефона, Гена. Спортът без маска. И по едно селфи може да си направим. Ще отидем в залата, Краси, и освен интервю, и те могат да ни минат на едно интервю за работа. Ставаме ли ние с тебе за гимнастици или не ставаме художествени? А сега един от нашите участници в подкаста ни днес, Тихомир Иванов, спечели Балканядата по-лека атлетика в високия скок с 225 см. Митко Ценов пък стана балкански шампион в бягането на 1500 метра, а Ина Евтимова спечели спринта на 60 метра. Това са само златните медали, спечелихме още няколко медала в тази Балканяда, но искам да ти кажа за една частична загуба, която преживява света на леката атлетика. Бланка Влашич, тази красавица, какво ще кажеш за нея? Аз съм за. Тя се отказва. Е, това е хубаво за Мирела Дамирева. Така че също съм за. А Мирела ще участва и в днешния Блицкаст с Тихомир Иванов. 37-годишната Бланка Влашич се сбогува с леката атлетика с писмо към своите фенове. Може би знаете, може би не знаете, че Бланка Влашич държи националният рекорд на Хърватия 208 см, което е само 1 см по-ниско от световния рекорд на Стефка Костадинова. Бланка заминава, така че рекорда на Стефка Костадинова може да се чувства сигурен. Отдъхнах си. И след Бланка Влашич ще отскочим до един спорт, който ние българите много обичаме и много уважаваме – снукъра. На какво се дължи тази любов според теб, Краси? Лесно е за произнасене, според мен, не знам. Еми така е. Има всякакъв цвят топки и според мен най-голямата обича за това, че е голяма масата на снукъра. А ние обичаме големите маси, Краси. Ето, ти го каза най-добре.
Да седнеш да празнуваш разни неща на билярд маса, не е като да седнеш да празнуваш на голямата снукър маса. Само като я видиш и казваш, леле, тази снукър маса, колко салати ще събере. Да кажа, че световния номер 81 в ранглиста на снукър, Джордан Браун, победи Рони О'Съливан, ракетата на финала на откритото първенство на Уелс. Ние също много обичаме Рони О'Съливан. С какво си го обясняваш? Много обичаме ракетите. Винаги сме били много добри в космонавтиката. Може би защото е такъв леко серт като нас. Ако мога да използвам тази дума, серт. След това не си играе много-много на мисли, прилича на леко ядосан българин. Освен това изглежда като човек, който се черпи редовно, а българите толерират това. И колкото да е странно, този 81-я световната ранглиста Джордан Браун победи Рони. С 9 на 8. Ракетата вече според мен е малко като Леброн Джеймс. Писна му от победи, от покани, от медали, но пък нас няма да ни омръзне да ви поднасяме спортните новини в Джак подкаст. Може ли да има футболни в този подкаст, защото знам, че ти не си фен, ама... Както има една приказка, save the best for last. Да оставим най-доброто за накрая. Знаеме, че футбола е цар футбол, така че слушам те. Значи, шок новина. Системата VAR направи официален дебют в България миналата седмица. Това стана по време на юношески турнир на Българския футболен съюз, като първия матч, който бе използвана тази система, беше между младежкият отбор на ЦСКА и младежкият отбор на Царско село. В ролята на VAR съдия бе Георги Иванов, говорихме за космонавтика преди малко, а асистент Александър Александров. Мартин Венев. Да, искам да напомня, че системата трябва да влезе в употреба за плейофите от първата шестица в първа лига този сезон. И това беше първи официален тест. Но най-интересното е, че задължително цялата комуникация, свързана с VAR, трябва да бъде на английски език. Така че за мен най-важното в използването на системата VAR в България, някой да каже, а се не е варни, май няма да е приложимо и това малко ме притеснява. Но стискам палци и системата VAR в България да влезе в сила, защото толкова абсурдни голове, каквито виждаме в първа лига, може би няма да ги виждаме повече и лично на мен изобщо няма да ми липсват не само голове, а абсурдни съдийски решения. Така че стискам палци това нещо да бъде приложено успешно. Не просто да бъде приложено, а да бъде приложено успешно в България. Какво беше за VAR на английски, че малко не ми стана ясно? Цялата комуникация трябва да бъде на английски език. Между? Ами асистент реферите и реферите. Много интересно. Ще има тути, туту. Два чая за 22-ра стая. Да, тути, туту. Колегите от Труд пишат, че ЦСКА София маха тирето и си връща старото име. ЦСКА маха тирето, това е заглавието. Сега другото ЦСКА, ако махне числото в българското първенство и VAR, мисля, че няма да може да се справи. Другото много важно, свързано с отбора, за чиято собственост все още няма яснота, защото Гриша Ганчев се оттегли, все още не е казал, че се връща въпреки срещите с фенове и така нататък, но по-интересното е, че Александър Томов два пъти бил звънял на Гриша Ганчев да му даде акциите на ЦСКА, пишат колегите 24 часа и продължават така. Политикът искал да продължи делото му. Аз съм сигурен, че всички тези фенове, които ходиха на срещи с Гриша Ганчев, палят свещи това да не се случи, защото вече не знам. В Левски обаче не е по-добре. Там голямата новина е, че през миналата седмица държавата обяви, че ще даде стадион Георги Аспарухов на 35 годишна концесия, най-вероятно на Левски, срещу строеж на нов стадион, т.е. да се построи тази историческа козирка над сектор А и да се построят още 3 сектора също с козирки. Но мен ако питаш, Левски има спешна нужда от помощ, било то от държавата или от когото и да е, за да победи последния в класирането в първа лига, защото в матч срещу Етър Левски изглеждаше като отбор, който спокойно може да си разцъква на тренировъчното игрище зад Герен и въобще да не се харчат излишни пари. В понеделник отборът падна в контрола от Хебър, което дори вече не е смешно. Аз си мисля, че някои от пирамидите в Египет са построени по-бързо, отколкото се строи тази козирка. Според мен всички са построени по-бързо. И като каза ЦСКА, над 122 фирми и дружества са запазили или искат да запазят имена, в които се съдържа абревиатурата ЦСКА. Колко от тях са свързани с политика и бизнесмен Александър Томов, проверява ли си? Предположения? 48. И за финал на тази част на джакпота, искам да ви кажа, уважаеми слушатели, че февруари е исторически месец за всички вас, почитателите на Спорт Тото. Само в рамките на два поредни тиража, двама участника се издигнаха на стълбичката на успеха и се наредиха сред Тото милионерите на България, като спечелиха над 10 милиона лева. За да бъда точен, 10 милиона 540 хиляди лева. И отново да ви поканя на Световната купа на 27 февруари в Банско. Освен че ще се наслаждавате на уникални спортисти, може да
се насладите на уникални награди. Всичко това в кампанията Печалби плюс Световна купа Банско. По време на тази кампания 5 специално определени лотарийни талона могат да ви донесат много печалби. А за един от непечелившите може да приключи месеца чудесно с един чисто нов автомобил Ford Fiesta. Имате още няколко дни да си регистрирате непечелившите талони на lottery.toto.bg. И сега преминаваме към основният гост в нашия Jackpotcast епизод 3. Специален гост на това издание на Jack Podcast е най-добрият българин в ските алпийски дисциплини в момента – Алберт Попов. С него си говорим броени дни преди състезанията за Световната купа в Банско, като напомняме, че нашият курорт ще приеме два старта в гигантския слалом на 27 и на 28 февруари. Как се чувстваш? Успя ли да си починеш след Световното първенство в Кортина Дампецо? Силно казано почивка. Вчера доста дълго време пътувахме, както и оня ден. Така че днес е първия ден така за мен и се надявам да си почина. Отутре започват тренировките с подготовка за Банско и ще се подвизаваме в Банско следващите дни. Точно това се чудех, това исках да те попитам. В дните до Банско на повече на почивка или повече на тренировки ще заложиш? В такъв период сме, че много почивка няма така или иначе. Доста време изпуснах в гигантския и ще гледам да... Как да кажа, да се подготвя още малко, нали, за следващите два старта, които са в Банско, защото доста напреднах в слалома, но така беше устроена програмата, че последните два месеца наблегнах почти само върху слалома и така гигантски малко изостана назад, но се надявам за стартовете в Банско да се чувствам подготвен и да се чувствам готов да направя един хубав резултат. Как оценяваш представенето си в Кортина? Ами, искаше ми се повече, ако трябва да съм честен. За гигантския слалом нямах много надежди. Както казах, не бях в върхова форма за гигантския слалом. Там станах 24-ти, което ми е така най-доброто класиране за гигантския слалом. Но мисля, че ако бях, нали, в такава форма, че да мога да атакувам, мисля, че можеше да се направи по-добро класиране. За слалома ми бяха големите надежди. Мисля, че карането ми изобщо не беше лошо в първия манш, но в финалната секция изгубих доста време, което ми костваше и оставането в така новите топ 15, които решиха да завъртат на световното, което се случва за първи път. Но въпреки всичко, оставяйки 18-ти в първия манш, исках да дам всичко от себе си и да гонех общо взето най-доброто време във втория манш. Исках да направя едно хубаво класиране. Но терена беше малко, как да го кажа, палав. Хем беше твърдо, хем организаторите се бяха подсигурили и бяха фърлили много сол, за да се опитат да остане трасето еднакво за всички. И самата тази сол направи терена много хлъзгав и аз, карайки на лимита, опитвайки се да дам едно от най-добрите времена, просто на една от вратите ми хлъзна, но въпреки всичко се радвам, че се опитах да дам максимум от себе си в това второ спускане. Да, отстрани изглеждаше така, че пистата сякаш не е в най-доброто си състояние. Аз винаги съм се чудил в такава ситуация какво правиш, кое е важно, да избереш правилните ски, правилната вакса или подхода ти към трасето? Подхода ми беше атакуващ, подхода ми беше всичко или нищо. Или щях да слезна с едно много хубаво време, или щях да отпадна. Така че в такъв случай... По принцип трябва да подходиш тактически, но аз бях в една такава ситуация, че заложих на всичко или нищо. И за съжаление това отпадане е малко късметлийско, нали? Може да се случи, може и да не се случи. Не бих казал, че съм направил някаква огромна грешка, за да отпадна. Просто слава е доста така рискова дисциплина и може да се случи на всеки. През миналия сезон ти се показа на света. Показа, че имаш качества да бъдеш фактор в алпийските ски. Как виждаш напредъка си през този сезон? В какво си станал по-добър? Лично за мен мисля, че пораснах, започнах да разчитам пистите, условията, самите трасета как са наредени, започнах да ги прочитам по-лесно и по този начин ми върви една идея по-лесно. Мисля, че натрупах много опит в последните два сезона, защото карам почти само световна купа. Напредъка ми специално в този сезон мисля, че в равните и в меките писти. Доскоро, общо взето, там нямах никакви резултати и ако пистата е равна и мека, знаех, че почти нямам шанс.
Но в Шамони беше и равно и меко и там въпреки всичко успях да направя много хубави спускания. И даже в едното слезнах със шесто време, което наистина ме изненада, но очевидно напредъка е в тази част. През този сезон, точно както и в миналия, в стартовете за Световната купа се представи най-добре в Шладминг. Какво е толкова специално на пистата там? Какво те прави толкова успешен? Една от най-стръмните, но е с постоянен наклон. И ако времето позволява, организаторите винаги правят пистата ледена, което на мене много ми пасва. И общо взето, усещам го като моята писта, нали? От три старта там имам три резултата. Не знам, може би на старта тръгвам с много позитивни мисли и с това, че знам, че условията са на моя страна и от тук нататък се очаква, нали, просто да се пусна и да направя това, което мога. И за сега се получава. Ще видим следващите години, но харесвам и терена, и релефа на пистата. По принцип е още по-готино, когато има и публика, защото идват около 70 000 души. И наистина е като се носи на един концерт, но за съжаление тази година беше по-тихичко. Дано да е само тази година. Тъй като твоята сила е слаломът, не мога да не те питам за Марсел Хиршер. Идол на всички, които малко или много гледаме ски. Как ти се струва в момента слаломът без Хиршер и странно ли е без него? Не бих казал странно. Наистина Хиршер, как да кажа, беше едно ниво над всички останали. Но интересното е, че откакто Хиршер си тръгна, няма такъв скьор, който да е толкова да се различава от всички, да е толкова постоянен и да прави победа след победа. Интересното е, че откакто Хиршер си тръгна, някакси всички огладняхме ли, не знам, но общо взето всички в топ 30 могат да стигнат до челните позиции, което преди не беше така. И затова виждаме толкова различни подиуми всеки път, нали? Няма някой, който да се изявява всеки път и да е едно ниво над останалите. Интересно е много. Със сигурност е по-интересно така, но тази негова доминация, ти лично как си я обясняваш? С какво той беше по-различен от останалите? Не знам с какво точно е бил по-различен, но зад него стояха, нали, огромен екип от сервизи, ваксмайстори. Той много си играеше с различните видове ски. Много са нещата, но според мене беше просто една крачка пред нас. В смисъл, в момента виждам, че всички карат по този начин. Някакси се едно изпревари времето и затова е бил по-добър от нас. Някакси чувстваше се много по-сигурен в това, което прави и знаеше, че го може, докато другите някакси бяха вглъбени в Хиршер, нали? Той е победителя. Не бяха толкова гладни, колкото са сега. Не знам, според мен е това. Сред всички големи слаломисти, има ли такива, които са се оказали с най-голямо влияние върху теб и върху формирането на стила ти? Честно казано, не. Сега ще обясня защо. Всеки един скьор има собствена техника и се опитва с това, с което разполага, да бъде максимално бърз. Аз съм най-ниският участник в Световната купа, 1,64 м, и като цяло техниката ми е много по-различна от на останалите, защото физиката ми е такава и не мога да гледам от някой да копирам и това да ми подсигури, че ще бъда бърз и че ще бъда победител, нали. Затова залагам на това, което мога, на това, което знам, и се опитвам да бъда възможно най-добър с това, което разполагам. Като каза най-добър, сега наближават стартовете за Световната купа в Банско. Колко е важно за България това, че най-добрите алпийци ще карат тук? С какво би го сравнил по отношение на спортно събитие, което има толкова голямо влияние? Каквито и да искаш спортове, колко е важно и голямо това нещо? Ами важно е за България. Важно е да хората да видят извън телевизорите, да ги видят тези хора тук, да видят наживо какво е нивото, защото дори и аз, когато не участвам на някоя световна купа, гледам по телевизията, не може да добиеш истинска представа тези хора как се спускат и на какво са способни, колко рискуват и общо взето какъв е нашия спорт. По телевизията малко или много изглежда по-лесно, не изглежда толкова стръмно, не изглежда толкова бързо, така че е хубаво и българите да се докоснат малко до това усещане и да видят състезателите какво правят. Какво мислиш за Банско? За пистите там, за условията, за провеждането на състезания от най-голям мащаб?
Бих казал, че Томба е една от най-трудните писти за гигантски слалом. Това не го твърда само аз, доста състезатели са споделяли мнение към мене. А Банско е, бих казал, един курорт, който е доста конкурентен на световно известните курорти в чужбина. Доста състезатели, идвайки в Банско, казаха, че това е уникален курорт и се радват, че световната купа не е на поредните писти, които всички знаем, а също се докосва и до различни курорти и държави. Казаха, че курортът е голям. Абе, харесва им на всички. Общо взето не съм чул от някой негативно мнение за това, че се провеждат такива стартове от световен мащаб в Банско. Тези стартове, които сега предстоят, са в гигантския слалом. Както вече стана дума, твоята коронна дисциплина е слаломът. И все пак, какво представяне си пожелаваш в събота и неделя? Целта ми е топ 30, защото само топ 30 продължават във втория манш. Надявам се наистина да тук следващите 2-3 дена да успея да усета ските още малко и да направя това, на което съм способен. Ще бъде трудно, ще карам с най-вероятно последен номер, но това няма да ме спре да се опитам да дам максимум от себе си. Лично за теб, по-лесно ли е или е по-трудно на родна земя? От една страна познаваш най-добре пистата, но от друга очакванията към теб са по-различни и това вероятно натежава. Ами спорно е, да. С българска публика мисля, че напрежението може би е една идея повече, понеже наистина самият ти имаш очаквания да зарадваш публиката и миналата година, също или по-миналата, когато слезнах 32-ри на няколко стотни от 30-ката, абе чувството не е приятно, нали? Искаш да покажеш на тази публика какво можеш и да ги видиш как, нали, изригват, което мисля, че е най-готиното и оттам идва може би една идея по-голямо напрежение. Ние споменахме за публиката вече. Как ти се отразява липсата на публика по време на състезанията? Това ще продължи, предполагам, до края на целия този сезон. Чувството е... Мисля, че от една страна, докато караш, се чувстваш по-освободен, но от друга страна, като следваш на финала, нали, емоцията си е само за тебе си. Не можеш да я споделиш с публиката и хората, които са дошли да гледат. И се чувстваш малко като на тренировка, така че различно е. Но със сигурност с публика емоцията е много по-голяма. Мислиш ли вече за зимните олимпийски игри? Честно казано не ги мисля. В главата ми е, че има един голям ивент до година. Но надявам се, нали, с този вирус всичко да приключи, да може да се проведе, но както видяхме, лятната олимпиада се премести и все още има доста хора, които са скептични за зимната, дали ще бъде преместена или ще се проведе. Но това, което искам или мога да си пожелая, е да наистина да съм в хубава форма там и готов за един силен резултат и късмета да е на моя страна и да зарадвам България, разбира се. И може би е добре да завършим по този начин с Пекин, докъде стигат мечтите ти за игрите. Разбира се, с всички тези уговорки, които вече направихме. Ами, винаги съм мечтал за медал, така че пожелавам си медал. Дали на Пекин, дали на следващата олимпиада, но като цяло тази цел седи в главата ми. Мисля, че с много труд, усилия, дори и малко късмет, мисля, че е възможно. Моят спомен. Радостин Кишишев! Какво да ви кажа? Нещо много интересно при мен се случи в Лондон, където не че бях изненадан, но бях така, почувствах се малко неловко в ситуация, в която аз съм някакъв футболист в Висшата лига, Премиер лиг футболист и така влизам със самочувствие в магазините и има един много хубав голям магазин в Лондон, казва се Harrods, който е страхотен. Той е вътре и като музей общо взето, защото цените са уникално високи. И качвам се на последния етаж и викам сега на жена ми какво да я купа. Тя я няма и там се върни от почивка с децата. То почивка, смисъл ваканция на децата. Те си идваха регулярно в България, когато имаха почивка от училище в Англия. И качвам се аз на последния етаж и гледам сега какво да купа на жената, какво да купа. Хоп! Гледам кожени ръкавици. Никъм това е. Сещам се какво има в гардероба, какво няма, така. Ръкавици хубави кожени ще и купа на жената. И взимам една хубава ръкавица, гледам Прада, марката си отива, цената не се сещам каква е сега, да не влизам в много подробности. Нареждам се там, имаше един човек пред мен, нареждам се, взял съм си
ръкавичката и отивам. И към ще я купя. И тя, добре, почва да ми вади бончето, касовия бон. Викам, госпожо, excuse me, искам да видя и другата ръкавица. Аз като българин се все пак трябва да видя и другата ръкавица. И тя седи и ма гледа с така сини опулени очи. Викаме, господине, тя ръкавицата е една, тя е за голф. И оттам нататъка почервинях, позеленях, почнах да се хиля нещо, да се правя на шут. Викам, айде, майко, ай, бегай, бегай, викам, бегай от магазина веднага. И с така, с бърза крачка, викам, а, сори, сори. И изчезнах от там. Така, един спомен, който наистина, нали, човек, който не е ориентиран в обстановката, някой път прави такива неща, които... Спорт има много, обаче доста хора могат да засегна в тези спортници. Младежките години аз бях бабайта в комплекса там, в райончето, където живеехме. И едно време всеки живее, поне повечето, всеки живее в блок. До нас построиха още 10 блока, всички, повечето бяха 18 етажни. Деца, бол, колкото искаш деца, голям бабайт бях. Само че влизам в спортно училище и какво се оказва, като влязах в спортно училище и като видях, майко мила, като видях ини борци, ини тежкоатлети, ини изръбени, ини мутанти, едно чудо, и като си седнах отзад на последния чин, и викам, майко, колко ще пая тук, я по-скромничко, и така, скромничко, скромничко. Това ми бяха впечатленията от спортното училище, като влязах. Пао Ди Каньо, един футболист, който аз много, много, много уважавам, с който бях ми в една стая, влиза в фитнеса. Той е така, двете му ръце, целите са татуирани. И влиза гол до кръста и почва да прави набиранки. И вика, киши, киши, вика, гледай, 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 киши, киши. Просто един супер професионалист и само как са кефи, и вика, киши, киши, вика, гледай, гледай. И се набира така и той цели в мускули. А пък за техниката, която има, да не ти казвам. Блицкаст. Мирела Демирева, Тихомир Иванов. Защо скок на височина? Това ми се е паднало от шоколадовата яйце. Ми не знам, много ми хареса. Защото е елегантен и красив, когато го изпълняваш правилно. Можеш да избориш световните шампиони на България скока на височина. Надмила Андонова, Йорданка Благоева, Стефка Костадинова. Стефка Костадинова, Йорданка Благоева. Това се сещам. Защо България има толкова добри традиции в този спорт? Нали уж белите не могат да скачат? Според мен просто допада на чисто на менталитета ни. Според мен просто ни харесва и затова сме добри в него. Цвета на кожата няма значение. Смятам, че когато върши нещо с удоволствие, тогава се получава свръхпостижение. Не знам дали е проблема дали белите не могат да скачат. По-скоро е въпрос на школа. Кое е най-високото нещо, което се е налагало да прескачаш като дете, бягайки от някого или от нещо? Ми, не знам. Май, не си спомням нещо, с което да не съм се справила. Така през доста огради съм прескачала, но каквото дойде, това скачам. Е, прескочи кобила, всяко не е играно, прескочи кобила. Може би някой ограда, когато сме играли на стражари апаши. Кои са най-големите рискове в скока на височина и какви са най-честите контузии? Вижте, то всяка дисциплина има контузии. Като цяло, според мен, най-големия риск е да останеш разочарован. Други рискове няма. Така или иначе, тялото ти е твой инструмент, ти го използваш добре, сега в крайна сметка контузиите са неизбежни, когато си наистина добър, ти си на ръба. Така че, да, разочарованието. Най-големите рискове са да не направиш 3 фала, най-честите контузии са свързани с глезените предимно. Знаеш ли пълният текст на химна на България първия път, когато го чу в своя чест? Да, ние сме го учили в училище. А и аз като цяло много често не ставам първа, така че още май не ми се е случило съвсем. Ама подготвям се, подготвям се. Не ми се е налагало да го чувам в моя чест, но го знам. Коя е най-голямата ти мечта в спортно отношение? Световен рекорд. Разбира се, медал от Олимпийски игри. В по-краткосрочен план, каква е голямата ти цел през 2021 година? Олимпийските игри в Токио. Мечтай си за златен медал. Успешно участие и реализиране на Олимпиадата в Токио. Кое е най-доброто ти неофициално постижение? По време на тренировка, примерно? О, на тренировка най-добро имам 185. Нямам такова, защото винаги се стремим на тренировка да не скачам максимален резултат. По-скоро се опитваме да изпипаме детайлите. Затова максималните ми резултати винаги са на стезания, което е хубаво.
Какво си казваш всеки път, когато ти се дояде огромно парче вкусна калорична пица? Ей, сега отивам да си взема пица. Просто си взимам едно парче пица и го изяждам. Джак подкаст се излъчва благодарение на българският спортен тотализатор. Джак подкаст. Спортът без маска.